Здравейте, локомотивци, и добре дошли на големия финал на нашия квиз между Сашо Любенов и Краси Станоев срещу Ангел Лясков и Георги Минчев. Готови ли сте? Камон, вамос! Ще ви Отново 17 въпрос ще ви помоля да пишете с големи букви, а аз ще повтарям отговорите. Според коментарите Минчев и Лясков са големи фаворити. Ще видим дали Сашо и Краси са способни на изненада. Сиге. Добре, първи въпрос. Срещу кой отбор е първия матч в Европа на двукратния носител на Шампионска лига Пари Сен-Жермен? Демек купата на европейските шампиони, нали точно? Да, ако са били шампиони. Добре. Давай. Готови ли сте? Да. 3, 2, 1. Верен отговор, Локомотив София. Замислете се, аз мисля, че защото са играли финала. Арсенал, брат, защото са играли финала и заради това. Юнайтед. Добре, добре, по-добре. Да научите и вие. Добре, да преминем. Съгласни на равен Дуспи. Има и за Дуспи съм подготвил, спокойно. Давай. Втори въпрос беше малко по-лесен. Тематика световно първенство. Кой е единственият играч отбелязал гол в 6 различни издания на световното първенство? Ако от това се мисля, да е. Мисля да се пише същия като наша. На 3 може да казвате отговора. Чакай, да го казваме? Ами, Чакай, ами, още. Да, ама като обръщате, защото малко не довиждам и веста. Добре. Аре, вие го казвайте първо, после ние. Не, едновременно. Е, 3, 2, 1. Кристиано Роналдо. Кристияно. Добре, два верни отговора. И Роналдо и Меси са играли на 6, но Меси в едното не вкарва нито един гол. 1-1. Равностойно. Трети въпрос. С кой номер започва кариерата си в Барселона Лионел Меси? Три, 2, 1. 19. 30. 30 е верният отговор. После минава на 19. Или 19 или 30. 2-1 за Сашо и Краси. Четвърти въпрос. Кой е голмайстор на българския национален отбор за всички времена? Три, 2, 1. Барбатов. Берба. Добре, два верни отговора. 3-2 за Сашо и Краси. Следващия въпрос пак е свързан с Бербатов. Бербатов става голмайстор на Висшата лига през 2010-2011, но разделя наградата. С кого? Казвам ти, бе, 1000%. 1000%. Готови ли са? Не. Един от двамата. Ама тогава... Нали? Пише го. Един от двамата е. Да, от двамата е, ама кой от двамата е? От тези Двамата двамата. е. Казвам ти. Ма е това, е това. Усещам, че не е нито един от двамата. Не гледайте. Написали, бе, брат. Аз го написал вече. Аз го написах вече. Няма да се споменам. Yes. Ай, вършат. 3. 3, 2, 1. Тебе си. Агуеро. Тебе се верния отговор. Аз между другото мислих, че или Суарес или Агуеро. Тебе си. Суарес. Суарес. Не е в Сити. Вече беше отишъл в Ман Тебе Сити. си. Да, точно от тогава същата година, когато А ти мислиш Агуеро или те? един от двамата. Или двамата, ама. Добре, резултатът е 3-3. Да.
Следващия една идея по-лесен. Германия победи Аржентина на финала на световното през 2014 с 1-0. Кой отбеляза гола? Чакай, кога беше това? 2014. Да. Юношки бях. Три, две, едно. Гьоце. Гьоце. Два верни отговора, браво. 4-4. Равностойно. Следващия въпрос. За колко минути Робърт Левандовски отбелязва прочутите 5 гола във вратата на Волсбург? Ляска, май ти е много лесен. Бе. Да. Готови ли сте? Да. 3, 2, 1. 9. Добре, още два верни отговора. Браво. 5 на 5. Чак се... Не, тук аз се започвам съмнявам. Чак се разочаровам от себе си, май с тия лесни въпроси. Добре. Носите на гръб. Не, бе, никога коментираме заедно, ама аз се съмнявам, почвам съмнявам в искреността ви. Не, тук има два-три въпроса, където заклевам, нямаш шанс да ги знаете, честно. Ти за какви имаш нас? За чушки. Добре, следващ въпрос. Кой български клуб има най-много участия в групи на евротурнирите? Няма значение кои е турнир. Да, групова фаза на евротурнири, без значение кои. Невски. Аре, Готово. 3. 3, 2, 1. ЦСК. Лудогорец е верният отговор. Добре. Да, брат, защото... Без тия 14 не сега толкова много. Да, бе, аз мисля, че... Добре, 5 на 5. Три въпроса остават. Коя държава най-много пъти е печелила европейско първенство? Колко? Коя държава най-много пъти е печелила европейско първенство? Окей. 3, 2, 1. Германия. Германия. Верен отговор Испания. Колко? 4. Колебахме се. Германия или Италия, нали? Да, Германия. Не, Италия, Испания първо и после Германия. Попрочихме и викам. 5 на 5. Два въпроса остават. Последния от сега ви казвам, че е за 2 точки, да знаете. Да ме са това не. Как го решаваш? Решил съм го предварително, господин Минчев. Кой е най-успешният треньор в историята на Лига Европа? Под най-успешен. Има най-много титли и с най-много различни клубове. Пиша. Да. Готов си? Да. Окей. 3, 2, 1. Емери. Добре. 6 на 6 преди последния въпрос. Така са, тук ви обяснявам. Търсят се два отговора. За всеки отговор получавате по една точка. Слушайте внимателно въпроса. Всички знаем за прочутия гол на Марадона с Божията ръка на Мондиал 1986. Кой е съперник и каква е българската връзка? Окей. Не. Абе ти ме видей какво пише, аз пиша как тук. Как ще видя, брат, видят ли си? Не, написано на второто. Видяме, бе. Аз знам, че ме видя, ще видиш после на клип. Заклевам се и съм, че гледам нищо, ето заклевам се. Аз си гледам на тамо, не съм, че видял нищо, какво си писал. И каква е, какво? И каква е българската връзка? Това е българската връзка. Бе. Домакина на това е... Ти луд ли си?
Чакай. Не бе, А слушай, Слушай сега да ти кажа нещо. Ако сме оцелили противника, а те са сгрешили това българската връзка, а ние не сме написали българска връзка, какво правим? Ако те са познали и двете неща, взимат 2 точки, вие ако сте познали само едното едно. Ако сте написали само едно и го познаете, а ние сме написали две, едното го познаем, е равен. Да. Няма смисъл, ти го цени българската връзка, къде знам. Аз знаеш какво? Българската връзка. Това е българска връзка може да има между Марадона, Аржентина, Англия и Мексико. Ти го Аре, брат, айде да свършат това, искам да видя детето, айде. Щом питам, значи има някакво. първи бърточе. Добре, не уча. Да, пиши. Не, я знам, брат, не знам, да се друго. Пиши, добре. Се тая, ти го си. Добре, бе. Предполагам, че не е това, ама. 3, 2, 1. Англия. Как си добре го написал? На вас кое ви е? Чум да виждам. Аз нищо, на нас ние ще сме участвали в първенството, не се сещаме, не знам. Сашо и Краси шампиони, честито. Страничният съдия е българин. Който е трябвало да види ръката, но не я вижда. Наслаждай се на една седмица безплатни кебабчета от Сашо. Почвам да имам една седмица в кебабчета, ако те видя. Не ги слушайте, мача не беше уреден. Не. Честито шампиони и ветераните се доказаха, браво. Кои ветерани ще играят до 40 години? Ветерани.